Обади се на Иван, той може да го знае. Първата апликация падна долу, тя просто самата пръстата е различна. Това е най-голямата могила, разположена в некропола на столицата на тракийските гети. И в същото време е обвеяна и от една хипотеза, че вероятно става дума и за така наречената Омуртагова могила. И мога да кажа, че така много открития в района показват, че наистина тук има и много паметници именно от Омуртагово време. Така че цялостното проучване на тази могила е от огромно значение за проверка на тази хипотеза и най-вече защото това е най-голямата, както ви казах, могила на гетското средище и това е този знаков паметник, който се вижда от огромни разстояния, който показва да, тук е именно религиозната и политическа столица на гетите. Не очаквахме такава голяма изненада с откриването високо в насипа на едно ковчеже, едно дървено съндъче, в което намираме горели кости и същевременно прекрасни златни предмети, невероятно съкровище, бих казала, което все още сме в процес на проучване, но прекрасни златни апликации, началник с един прекрасна конска глава, което като че ли повтаря златния пегас в една миниатюра и още много златни предмети, които тепърва ще вадим от тази изключителна находка в това дървено съндъче. Предполагам, че това е могилата, вероятно свързана с погребението на гетския владетел Котела, който е известен в историята на траките и на гетската държава с това, че става един от тъстовете на Филип II Македонски, дава своята дъщеря за една от съпругите на Филип Македонски. И така този знаков паметник направихме една крачка напред и аз най-накрая се надявам, че ще получим едно адекватно финансиране, за да можем да продължим проучването на този знаков паметник. Това е едно съндъче, в което всичките златни предмети са от края на 4-ти, началото на 3-ти век преди Христа. Всъщност още не сме извадили един уникален златен предмет или вероятно диадема, защото още разчистваме. Има 4 или 5 златни гривни, а може би тук някъде можем да ви покажем и част от апликации към конска сбруя, както и много апликации с женска глава на богиня. Множество маниста, които тепърва ще пресяваме пръста. Така че една уникална находка, която мисля, че е заслужена за този действително невероятен център на гетите. Известни с това, че са именно племето, които със своите идеи и вяра в обезсмъртяването на душата са влияли на много от западноевропейските племена, като келти, германи. И проучването на това средище заслужава много повече, отколкото всъщност се прави, тъй като вече от години наред държавата не дава никакви средства и просто то е оставено така. А тук се намира и уникалната свещанска гробница, която е последният паметник на ЮНЕСКО, български. Така че аз се боря и се радвам, че имам приятели, които ми подадоха рамо. Това е невероятно средище, да има повече средства за проучване, за експониране и за привличане на още повече туристи. Всъщност, тук за пръв път имаме такъв пример, в който в един от етапите на насипването на могилите, които гетите винаги са правили на 3 етапа, и ние знаем, и аз съм писала за това, че на всеки етап са извършвани определени обреди и са поставени някакви дарове, но никога не сме имали възможност да проучиме всичко. Още едно доказателство, че могилният насип винаги може да ни даде изненада и още едно потвърждение на моите проучвания, че точно на един етап, който е свързан с насипването на тази могилка от тъмна пръст,
е било положено и това ковчеже като един дар, вероятно свързан с владетеля, който трябва да е погребан тук, и когато се надявам, че ще можем да открием или неговото погребение през следващата година. Заедно с тези спиралите, защото то е един комплект. Така. Това... Добре, да, няма да минете от тук. Добре, ами хубаво. Може да ги заби даже така. Моля?